по-добре да пуснем в момента това, което се разигра пред очите само на нашия екип. Олга Василева, кореспондентен и нейният оператор от Русе, саморазправа там от тази нощ. Близо 30 души поканиха вчера вечерта, с нощи, управител на посредническа фирма за намиране на работа в чужбина, за да обясни защо бави заминаването им. Те си платили, обаче работа в чужбина няма. Нервите на хората обаче не издържаха и буквално пред камерата ни набиха този човек, посредника, който им е търсил работа и обещавал да им осигури работа в чужбина. Гледайте. Тези хора ни потърсиха за помощ. Обясниха, че имат подписани документи с фирма посредник за работа в Великобритания. На много от тях договорите вече са изтекли, но възможност за работа зад граница така и не са получили. За услугата платили по 1200 лева. По време на срещата с управителя на фирмата обаче емоциите надделяха. Как се вземат тия пари, бе? Напуснах си работата! Господине, елате да ни кажете тия... Оле-ле! Абе, изчакайте, бе! Знаеш, че там това се... Знаеш, аз се знам, че познаваме се, бе, ела. Ела да кажеш, Макар и изплашен, управителят все пак опита да отговори на нападките. Напуснаха си работата хората заради тебе. Взимахме пари на заем, взимахме. Това е ненормално, бе. Ненормално, бе. Кое е ненормално? Че лъжиш хората е ненормално, тъй ли? Пререканията между ядосаните кандидати за работа в чужбина и посредника продължиха дълго. Значи, този човек има договор с моята фирма, който фирмата е изпълнила и не е в неизпълнение. Кога трябваше да тръгне той? Значи, мислите ли, че е нормално да вземате едно интервю от човек, който вие станахте свидетел на масов побой? Това смятате ли, че е нормално? Не е побой. Не дейте го нарича побой, не е побой. Това не е побой. Аз ти казвам, това не е побой. Ние си искаме парите, разбираш, че това не е побой, брат ми. Тия хора са побеснели, както и вие ще побеснете, ако някой ви вземе 120 лева. Вие само си подавате топката. Не 1200. Всеки се опрогаля. Аз не съм дал парите на Галя. Що ни кажеш да им върни парите, бе? Андон Гинев обясни, че има договор с всеки един от тях, но фирмата му няма вина. Даде за пример документите на един от присъстващите в разправията. Договорът е сключен на 26.12 и е изтекал на 26 март. Точно така. Към 26 март договорът е с период 3 месеца с плюс още 3. Така, ако според клаузите на договора въпросният господин е пуснал предизвестие към моята фирма, че този договор иска да бъде прекратен, той ще да бъде прекратен. Хората обясниха, че не може ли дълго време да се свържат с служител на фирмата нито по телефон, нито по имейл. Андон Гинев дори се отрече от посредничката, работила по сключването на договорите с тях в Русе. Ето Силвия Петрова Кирова на вас говори ли ви нещо? Не ми говори. Как да не ти говори, бе? Момент! Първата лъжа, която аз установявам. Значи, Силвия Петрова Кирова дава на госпожа Галя Януарова, която избяга случайно, защото видя телевизията и ви как откъде се появихте, супер. Значи, и офиса е използван от нея. Среднощната саморазправа приключи след като се намеси полиция. За Здравей България от Русе, Олга Василева.